едно такова поверие. Ако шампанското гръмне силно, първото им дете ще е момче. Ако гръмне тихичко, ще е момиче. Всичко е на твоите ръце. Силно! Слагайте каските! Съгласни, всички са. А сега ще дам още един шанс. Ти ще го правиш, това е ясно. Ще дам още един шанс. Така казва поверието. Ще видим. Ние ще проверим, нали? До година ще ни канете на кръщене. Така че всички ще знаем. И сега, първа на здравица между младоженци и кумове. Елате тук, защото едвам държи сервитьорката. Така, чаши си вземете. Точно така, това са вашите. Също и за кумовете. На здраве си кажете, между кумове и младоженци, първа на здравица. И до дъно чашите пресушете. Тук по традиция се пие до дъно.